Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем една кратка страшна игра. На име е Нощ през август. Какво съвпадение? Утре е август. Така че, след като изгледате това видео, надали ще искате да се стъмва следващия месец. Разбира се, ако желаете още подобни страшни игри, както винаги съм казал, може да напишете първо долу в коментарите коя страшна игра желаете да играя. Освен това, ако това видео ви хареса след като го изгледате, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка и една новина, която съм сигурен, че ще ви хареса супер много. Първо искам да изгледате ето това видео. Да, точно така. На 2 август във влог канала ми в 13.00 ще бъде качена първата част от влога от морето. Така че за всички, които не знаят влог канала ми, ето това е той. Може да отидете и да се абонирате, защото ни остава адски малко до 100 000. И разбира се, по този начин знам, че ме подкрепяте и ще има повече влогчета за вас. Ако не сте се абонирали и за този тук канал в момента, може да го направите, защото сме адски близо до 500 000. А сега да започваме. Малко странно начало на играта, без меню, без нищо. Директно настройки. Нека видим за какво става дума. О, не. Такова нещо чува ли през нощта? Изобщо няма да го доближавам. Плаче ли? Какво прави? Смее ли се? Млъкна. Ехо? Какво стана, бе? А, не! Сънувал съм! Ама... Този сън май, дали няма да стане реалност? Мале, стария телевизор с отдолу малката покривчица, която е ушила прабаба ти от село. Оле-ле! Това е плеер за касети? Майко мила, такова не съм виждал от детството си. Колко от вас са гледали анимации на ето такова? DVD плеер. Ама за касети, не за дискове. Мале, графиката обаче е наистина супер реална. Фенерче нещо нямам ли? Нямам, добре. Защо трябва телефона да звъни в 4 сутринта? Защо? Не мога ли си пусна лампите? Каква светлина само? О, не. Чува ли се лампата така да бучи, това не е на добре. Оу, шит! Има отпечатък. Ало? Да? Затваряй! Сташко! Няма ли да мукнеш, бе? О, не. Изведнъж изгасна лампата надам. Между другото, тази игра може да си играе с VR. Остава навън. Не се знае. О, не. О, не. Тропа!
Добре. По принцип трябва да съм много голям глупак да го направя. Но нямам друг избор, защото другите две врати са заключени. Помощ! Полиция! А! О, не. О, не, това преди го нямаше. Чакайте, че се притес... Абе! Мамка му! Не мога ли да погледна през пионката? Оу, шит! Оу, шит! Имаше някой. Няма да влезе докато не гледам, нали? Изведнъж спря да тропа. Тук нещо си бере лайката в този апартамент. Ми се струва. Това черното имаше ли го? О, не. Ами, ако имате домашен телефон и ви звънне някоя... и ви звънне някоя вечер през август, не ви препоръчвам да вдигате. Ох, този още барбори. Ехо? Не мога да отворя тези врати все още. Това звук винаги ли се пуска? Добре, де? Ехо? Оу, шит! Още е там! Значи мога да гледам колкото пъти си искам, така ли? О, не! Мести се! Ох! Ловия ли бас? Че ако погледна сега ще е пред шпионката и... ще има джумпскер. Аз какво ви казах? Но нямаше джумпскер. Салама алейкум, нещо се отвори. О, не плаче. Оу, мамка му, това влезе в къщата ми! Еми... това никак не ми харесва. Ехо! Затворен съм! Кво стара? Извънземно! Какво правиш, бе? Holy shit! Той умря, ама! Ушите ми! О, не. Тво става? Ехо? А! Жив съм, бе! А, тука стана мрак! О, не! Като ходя и става мрак!
Абе, то да не ми изяде мозъка. Син екран. Нещо мръдна. Къде избяга човека от екрана? What? Някаква гробна тишина. А! Ехо! Къде са всички? Така да е, не искам да знам де, но... А! Сапа светна! Какво се случва тука, бе, за Бога? О, не! Има забравен телефон. А, дистанционно. Взех дистанционното. О, не. О, не. Боболечки. Боболечките са равно на смърт, нали знаете? Ужас, колко много буби! Ау! Аз мисля, че което идея е момиче, гледайки този клип, няма да намери нещо по-страшно от тези боболечки. Ау, хлебарки. Много хлебарки. А, какво стана с апартамента ми, бе? Ужас! Това вече е необитаемо. Прекалено е. Какво се случва, за Бога? О, не! О, шит! Шит! Той излиза! Какво си ти, бе? Помощ! Помощ! Той ткачи! Майко мила. Това накрая беше брутално и тотално откачено. Хората, които са направили тази игра, ако направят нещо по-дълго, просто ще бъде убийствено, сигурен съм. Смисъл, графиката беше просто 10 от 10. И като цяло малкото ефекти, които видяхме. Ох! Ама накрая се препотих. Значи, през август месец не доближавате дебели телевизори, не доближавате домашни телефони и не поглеждате през шпионките на вратите си. Защото не искам да знам какво може да се случи. Следващата игра? Това ми харесва, което видях. Та пак ви казвам, може да напишете долу в коментарите коя страшна игра желаете да бъде следваща. Или като цяло коя игра ви се гледа. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, разберете, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!